Здравейте! В сезона на грипа и настинките най-често страдаме от неуредиците на здравноосигурителната ни система. Сигурно на всеки от нас се е случвало течителното чакане пред кабинета на личния ни лекар. В такива случаи не ви ли се е искало да си бяхте запазили час в частно лечебно заведение, където точно щяха да спазят този час и да бъдат любезни към вас? В такива моменти също така се замисляме и какво би се случило, ако ни се наложи да ползваме здравната система за нещо по-сериозно и за по-продължителен престой в болнично заведение? Какви са алтернативите ни тогава? Да тръгнем по неясният път на клиничните пътеки или да се разделиме с солидна сума пари за частно лечебно заведение? Какво е решението, което може да намерим? Едно от решенията, които ние ви предлагаме, е здравно застраховане. Здравното застраховане е изключително полезен и ползваем продукт. Какво представлява здравното застраховане? От списъкът на здравноосигурителните дружества, които вие избирате, може да ползвате голям брой частни и държавни лечебни заведения. Съответно, плащането на здравноосигурителната услуга става безкасово. Здравноосигурителното дружество ви запазва част в избраното лечебно заведение, вие отивате там, не заплащате прегледа или болничната услуга, а само показвате картата, която ви е издадена от здравноосигурителното дружество. Когато се налага да купувате лекарства, се извършва възстановяване на разходите. Обикновено пакетите, които се предлагат от повечето здравно-застрахователни или здравноосигурителни дружества в България, са следните. Те включват профилактика и предпазване от заболявания, извънболнична помощ и възстановяване на разходите. По този начин вие ще имате много по-лесен и бърз достъп до реномирани лечебни заведения и клинични лаборатории, което е изключително важно, защото ще доведе до навременна диагностика на, може би, някои много неприятни заболявания. Това всъщност са само част от ползите, които един клиент може да получи, ползвайки здравно застраховане. Затова ние наистина ви съветваме и препоръчваме. Не изоставяйте здравето си на втори план. Погрижете се за собственото си здраве и за това на вашето семейство. Само през месец април може да се възползвате от промоцията на Карой Стандарт и ДЗИ за здравно застраховане. Научете повече подробности за това във всеки един офис на Карой Стандарт в цялата страна. Аз ви благодаря за вниманието.